И какво става, пичове? Аз съм Данито и сега ще почвам поредица на Майнкрафт. Какво да ви кажа? Запишете за giveaway, който съм направил на Darkness 3 и се абонирайте се на канала ми, харесвайте клиповете, абонирайте се и за Дъки, ще сложа това линк към профила в описанието и да почваме. Така се вере малко дърво. Окей. Така. В този епизод ще се опитам да направя основите на къщата. Точно ще направя къщата. И този байл беше още от началото, като си направих world-а. Не си мислите, че съм го търсил. Ето, дори не съм минал на креатив. Така. А в момента всъщност тук е Дъки, забравих да ви кажа. Да. И така. Ще съберем малко дърво. И ще си направя самата къща. И оттам нататък ще се развиваме. Така, добре. О, ябълка, супер. Дяволите, чувам зомбите. Къщата ще бъде от Oak Wood. Обикновено дърво. Ще взема тия брези за украса. Няма да ги обработвам. Да ви кажа, че скоро ще започна и поредица на Darkcraft. Ще снимам там оцеляване. Вече сме се развили, но сервера беше спрян известно време. И затова сега ще започна от първи епизод. Аз живея с Дъки. Той има Full Protection 40. И така. Както казах, да се запишете за giveaway, защото до сега никой не се е записал. Добре, съберем малко бреза за стените. Така, да започнем основите на къщата. Която ще бъде... Къде? Тук до... Ето къде ще направя. Има свободно пространство. Ще бъде... Малко са гадни тия полянки, защото... Така. Не знам защо почвам оцеляването с строение на къща. Това е малко странно. Никога не го започвам с строение на къща. И все така. Тъй. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 4. Иво! Успял съм да се целя къщата равномерно. Тя това е. Помниш ли преди всеки път я правихме неравномерно?
Мисля, че става готино така с бреза. Интересно е. Пода ще го направя от Stone Bricks. Но няма да мислим сега за пода. Да се намерим овци, да си направим легло. Къщата ще бъде точно толкова висока. Вътре да може да се скача. Да. И окей. Сега какво следва? Къде беше крафтинг тейбъл? Къде съм го направил? Добре, трябва да има малко храна. Вземам тая ябълка. Въпреки, че е ценна. Я секунда само да... Затворя спиталната врата, за да тъпото кучи. Прасенца, крави... Има наоколо. Оу! What the hell? Бас голямата пещера открих. Под мен има супер голямата пещера, човек. Абонете се за нашия канал Bullkeeper, с който снимаме удари. Футболен канал е. ММА. По дяволите, бе. Бас фейла. Все пак трябва да копая надолу да намеря коблстоун. Да се направя печка. Да там имаше кол. О! Айрон, бася. О, отдавна съм се оцелял сам на Майнкрафт и нищо ма зареби. Бас кой яко да се оцелял сам, човек. И така, пичове, както ви казах, да се абонейтните. Сабскрайбните или така, както го наричате. Да ми помагате. С което ми помагате по-точно. Да, хейтвате много. Да, хейтвайте ма. Който желая може да ме хейтва, няма да ми се сърдя, всеки си има мнение. И също и се абонирайте за канала на Дъки, ако искате още повече клипове от него и от мен. Да, моля ви, абонирайте се, не харесвайте моите клипове и не ги гледайте. Аз казвам нещо за тебе, ти го кажеш после против тебе. Каква е логиката? Оле, хора само да ви кажа, Пустете сервера Hardcore TV, много добър сервер. Да, ще сложа IP. Абе, няма да правим реклами на сървъри, бе, Иво. Иво, искаш някой път да снимем клип как играем тенис на маса? От малко време имаме тенис на маса и скоро може да очаквате клипове, нали, в които просто си цъкаме. Те отивам за кол, да се сготвим храницата. Ето е там, перфектно. Оля, да не съм си оцелял сам, бе, защото толкова зарибено. Тая поредица ще бъде дългичка, обещавам ви. Цели два клипа.
Да, бе, тя първата им поредица беше 2 клипа. Опа. Но нормално ще цъкаме. Нямате нищо против. И така. Да продължаваме с... Уоу! Бас пещерици малко на мен. Вече не мога спринтьорствам. Умряла красичка. Те са пораснали. Ай, стига си лайл, бе, бухлёва. Аз имам такъв ниджа. Що си паря? И така. Ще паузирам за малко хора. И тук съм хора. Добре. Ще изчакам докато стане ден. Ти при вилиджери ли си? А? При вилиджери ли си? Аз много мразя да оцелявам при вилиджери. А? Много мразя да оцелявам при вилиджери. Аз ма кейфика за начало сега. Ще потърся после да ги обера, но не и да оцелявам при тях. О. Предлагам, тук да има стъкла. Да, точно така, ще има стъкла тук. Добре, аз нямам дърво. О, стринг, супер. Вие малко правят след един стринг. Проблем, обаче, защото няма палец. Значи ще имам и тук едно стъкло. Какво викаш? Казвам си тук на филмите, че има едно стъкло.
Знаеш кой е левел съм? Кой? 36. Брос. Съжалявам. Си енчант на един лък. Добре, Племе, едно пънч, две палачи. са паднали, бе? Да. Да, се мъчва. О, yes! Трестринг. Лък ще си правиш, а? Не зло ще се направя. Кой не са броква, ничо. Така. Вече съм трети опит. Крафна нов меч. Оп, димът започва. Ще събера малко Cobblestone, за да направя Stone Bricks. Ще ми трябва и доста кол, естествено. Така, тук предлагам, или не знам, предполагам, бърка се. Ще има мина. Няма да е така всъщност. Ето отвънка ще я направя. Ще стане яко. И добре, трябва да си направя още... Ти шрап ли си се? Ще правя на лопатка. Айрончи. Искам да отида да поексплорна малко тия пещери, да си направим кол. Бъде добре. Сега през деня. Имам дърво за торчове.
Iron, както виждате. И още Iron. Няма нищо. Добре, да си куш накрая. Ще взема малко флинт. Дали то само е нападна, но все едно. Сега да има надолу. Да преизпълним да видим какво има. Това е доста голямо. Значи ще запомня, че пътя е тук нагоре. О, това е огромно и майншафт има. О, благодаря. Дропни го. Как ще се натваряме малко стринг. Знаете ли за кое? За леглото. Добре, значи да запомня, че тук има майншафт. И трябва да се експлорне. За леглото ми трябваше 3 вълничка. Означава, че ми трябва 4, 8, 12 стринг ще ми трябва. Не ти ли стана много дълъг епизода? Да, защото сега ще спирам с епизода. Хора. Надявам се и ви харесало. О, айран още, искате и този айран. И... за сега добре се развивам. Имам си лък. Така. 12 стринг. Не трябва само да се бъде стринга. Не е станал много дълъг, защо да е станал дълъг? Въпреки че ще спрям, но не е станал дълъг. Аз, брат, като почна да снимам, не мога да спра да ми се снима. Нещо добре се снима на Майнкрафт. Ох, голям съм идиот. Ставам на едно сърце. И това беше от мен, хора. Надявам се да ви харесало и нещо ще стане в следващия епизод, защото съм на мисля, че... Чао.